Много е важно как всяка комисия ще се организира работата, за да не се получава голямо забавяне при броенето на бюлетините, съветват от районната комисия. Това, което не би трябвало да пропускат или да неглижират по-скоро, е да се разпределят функциите, така че в момента, в който включат записващото устройство, един от тях да наблюдава устройството дали работи, друг от тях да показва бюлетините, втория, който трябва да се увери, че това е гласа, който е подаден с тая бюлетина и така нататък, докато се приключи броенето на бюлетините. Ако допуснат това, което задаваха въпроси, примерно две групи да броят бюлетини, което е напълно изключено. Ако допуснат това, би могло да се получи смесване и големи неприятности за тях при попълването на протокола. По време на обучението от РИК са обърнали внимание и на това първо да се попълни черновата, да се провери за грешки и чак тогава да се нанесат данните в секционния протокол. И тук вече могат да ползват и сайта на ЦИК, където има електронен протокол и с въвеждането на данните биха могли да проверят дали това, което са написали, е вярно. Наистина това отнема малко повече време, но пък им гарантира, че когато приключат, всичко ще е както трябва. От районната комисия дават и практичен съвет как да протече по-гладко обработката на бюлетините в секциите. Взема бюлетината, поглежда и казва един глас за еди коя си партия, показва на този, който е до него и на останалите. Те виждат, че това е един глас за партията и се подреждат на купченки за всяка партия. След това се преброяват за партия Хикс, примерно, ери колко се гласува и се ги вписват в протокола. Същото правят после и с преференции. Най-много ще ги забавят преференциите, според мен. На този етап в Русенска област са разкрити 330 секции, от които 6 са подвижни. Предстои да бъдат образувани допълнителни избирателни комисии в болнични и социални заведения.